Предполагам, че повечето от нас усещат напрежението във въздуха от всички събития, които се случиха през уикенда и няма как да не сте разбрали, че САЩ и Израел нападнаха Иран. А хайде сега заедно да обсъдим как би реагирал пазарът в понеделник, как биха реагирали акциите, индексите, петролът, златото, фьючерсите и всякакви други подробности. Първо, искам да вметна, не знам дали сте забелязали, че всички важни новини и важни събития се случват нарочно, когато пазарите са затворени. Например, когато излизат новините за лихвите от ФЕД, винаги го правят, когато пазарът затвори в съответния ден. Отделно всички военни операции и такива събития, които са по-ескалиращи, също се случват през уикенда, например, или петък вечерта, когато пазарът затвори, или събота и неделя, когато не работи. Това се прави с цел, за да се избегнат всякакви спекулативни и манипулативни движения, сделки на пазарите. Какво да очакваме, когато пазарите отворят утре в 4:30, главно американските пазари? Предполагам, че индексите ще се натиснати надолу заради цялата паника, която се всява с тези военни операции. Отделно мисля, че цената на петрола ще се е покачила поне с 10% от цените в петък, когато затвори пазарът, тъй като, както знаем, Близкия изток и Иран са поне 20% от снабдителите, производителите на петрол в света. Очаквам цената на златото да се повиши, тъй като вече сме го обсъждали, че в такива несигурни времена то се вижда като safe haven и инвеститорите местят капитала си към златото. Също така може да се повиши и стойността на долара. Отделно акциите в дефанзивният отбранителният сектор също мисля, че ще видят повишение на цените, както и военните компании. Относно инвестициите в авиокомпании, трябва да сте много предпазливи там. В понеделник очаквам спад в цените на акциите на авиокомпаниите, тъй като имаше страшно много отменени полети за Близкия изток и доста бомбардирани летища, терминали на летища и всичко това взето заедно би бил един огромен разход за авиокомпаниите. Може да забележим, че вече отбранителният сектор е на all-time high, златото е на all-time high, а индексите тепърва ще видим в понеделник как ще реагират. Споделете вашето мнение долу в коментарите, според вас как ще реагират пазарите в понеделник.